Ма няма нужда от толкова насилие. Спокойно, камери имаме за всички. Какво правим ние в MVision? Събираме системи за видеонаблюдение. В случая имаме прекрасна система за къща. IP камери на 4 мегапиксела, Hybrid Color. Какво значи това? Цветен нощен режим, до 30 метра, широк ъгъл на снимане. Цялото това нещо захранено с 10 портов PoE Switch, 2 плинка, 120 вата, 4 терабайта хард диск, за да може да гарантираме поне месец записи от системата. Разбира се, задължително монтажни основи за камерите. Защо? Да съм на тихо, топло и спокойно място в буксите, за да няма после, ама къде ми е видеото. И цялата система, зад нея седи 8-канален Hilux, отново на Hikvision рекордер, работещ с 8 мегапикселови камери, поема хард диск до 8 терабайта, поддържа H265 като компресия. Пак защо? Ще попита някой, а може би не. За да събира повече време записи върху хард диска, без да губите от качеството. Ако и вие имате нужда от система за видеонаблюдение, знаете как.